и по пътеката на успех. Къде се вижда, къде не се вижда. Резултатите са 4 км 650 метра до момента и по този начин се чувства човек, когато не знае на къде върви, но това му доставя удоволствие. В интерес на истината знам, отклонил съм се леко от маршрута, но това няма абсолютно никакво значение. Защото едно, че ще видя нови неща, отделно ще получа нови емоции, ново удоволствие от живота, така че успех. И се опитвам да премина. Какво са? Това ще е от... Така че успех. Секунда. Минах. Свалто път, след малко съм там, но нека се насладим на гледката. Всяко едно усилие се заслужава, ако накрая изпиташ малко удоволствие. Може удоволствието да не е свързано с усилието, но по този начин ти се дресираш. Дресираш се за успеха. Дресираш се за удоволствието от целия живот като цяло. Така че вярвайте в себе си и давайте малки награди по пътя на успеха, особено в началото. Е много трудно. Много трудно, защото вие не вярвате. Не вярвате, че заслужавате. И поради тази причина вие не искате да дадете достатъчно от себе си да успеете, а по някой път трябва малко, наистина, много малко. Въпросът е, че когато редовно успявате, нещата започват да се случват и в един момент започват да се случват от само себе си. Така че, успех! Натам, насам и ще има още удоволствие и поне още 10 км вървене. И реалността продължава. Така, усмихнат, лъчезарен, зареден. Какви са резултатите? Темпо 5 км в час. Пулс 75. Малко ми е студено, настръхнал съм. И продължава пулса да 75. 9 км. До момента за 2 часа и 9 минути. Така че, удоволствието да знаеш какво правиш, наистина си заслужава. Планиране, това е. Но за да имаш яснота в планирането, е много ясно да имаш яснота към какво се стремиш. А дали продължава да ми работи? Добре. 74, 75, 9 км и половина. 5 км в час. Със същото темпо, малко по-висок, пулс 88, 11 км, 2 часа 33, почти 5 км отново в час. И разходката приключи. Дали ми работи добре сърцето? Сега ще изкарам малко по-подробни данни. Така че... И така, днескашната разходка 13 км 390 метра. Общо време 3 часа и 5 минути, средно темпо 13,51. Това е почти 4 км в час и малко. Средния пулс 93. Нека да видим по-подробна статистика. Така. Максимален пулс 141. Средния 93. Иначе темпото на обиколките е било, тук може да го видите, на всеки 1 км 13, 14 минути, 13 и съответно 11, 12 и така. Благодаря. Дали ми работи хубаво сърцето? А по това интересното местенце, където не знаех къде съм, се намираше точно ето. Ей тук сега ще ви го покажа. Така. Ето и тук. Ей тук може да видите как съм се лутал, откъде да мина и в следващия момент едно катерене тук в това дере. И така, много е красиво. Благодаря.